И към новина от полицията. Непълнолетни младежи разбиха 3 кафе автомати във Враца. Сигнал за случай е подаден в районното управление във Враца и трите вендинг машини са монтирани в различни обекти в града. Откраднатата сума е на обща стойност 400 лева. След намесата на полицията е установено, че извършители са трима младежи на възраст между 15 и 17 години от Враца. Оказало се, че всички са криминално проявени. Работата по случая продължава.